Рита машина! И пристигат още пари. Поздравате от майката на Василена лично и само за Митко и Василена специално. Обарита лава ромален. Хей! Оя за Митко, хайде мо прал. Ой ме каки лабав. Яса! Това са момчетата! Power Group! Поздравате от Дедо Баре за Митко и Василена специално! Рико! Аха! Ракако! Аха! Рико! Аха! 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 Рико! Аха! Ракако! Аха! Рико! Аха! Аха! Я съм мониторото. И така пристигат още много пари на Мони Перото и Power Group от цялата фамилия на Митето за младоженците и всички гости. Яша. И още 50. Още много пари. Яша Мони Перото. Много пари пристигат. Собърмани, поздравате от Ева, като казва за най-обичания си специално. За сърцето на мама, за Митко и още 20 точки за оркестъра. Поздрави за младото семейство от Матко Митко и кака Люци. Още 100 точки. Я ще ме дари. Собърмани, 100 точки за Мони Перото. Чакай, че не мога да виждаш, бе. Къде си ти? Тук си. От Василена пристига Раздорския Алеко Константинов. Айде, Монка! Поздравате за Митко и за Василена от най-щастливите родители от Никата и Ева специално! Поздравате за нашето братче, за Митко. С поздрава Kes Пакюфай от Стефи. Айде, Мони! Супер, Мони! Си мажор, момчета! Оса! Още 20 точки от Ева. Разбира се, че може, всичко може. Още на бара от Митко и Василена личи само за младото семейство специално. Поздравате от Ева, като казва за моята фамилия, която много обичам. Мони Перото, Мони Перото! И за
най-красивия зет, за Стефи! И аз самите! Чао! Чао! Много барабани! Момчето разбира от музика! Иляне! Чакай, само барабани! Кабазур на седно сме в Стара Загора! Айде! Йо! Още 50 точки, фамилията си цяло. За младоженците. За Митко! Дай! Грррррша! За германците! Та-та-та-та-та! Имаш пари! И аз пари! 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 Собърмани! За Митко искам да свириш долината на вълците! Дай, брат ми! Я съм Митко! Бандата с клавира да дойде тук при нас, продължаваме Кюче Казара. Пожелание, поздравът е специално от нас и от Митко лично и само за народното семейство специално. Айде всички да заповядат на хорото, цялата фамилия. Да ми живееш, Гоше! Шама взимаш и в оркестър! Кажи бе! Ама договорите ги подписвам аз, да знаеш. Яша! Яшо е банда! Ишо! Сол барабани! Поздрава е за Митко и Василена! Поздрава ден от дед къде си и от дед Миро, лично и само за Василена и за Митко! На мони перото пристигат още пари и... Още пари от Деркана, лично и само за Василена и Митко специално! Яса! Сей! Яса! Аха! Сей!
И така, Остечо, пристигат още пари на бандата за цялата фамилия, за най-красивите младоженци, за висатовете от двете страни, за всички гости, да се чувстват оздравени. За Мате Митко, за най-доброто братче на моето братче Степчо и от Митко за Степчо, за цялата фамилия на младоженците. Хайде, панда! Яша! Ша! Аха! Ша! Иша! Иша! Собрани! Най-доброто студио, Радой студио номер 1. Може. Асачо! Айде, Яша! Арабика от Митко за цялата фамилия за